школни баща. Но ти ще гледаме филмче за наркотик. Колко има на филма? Само да са. Това е война, едва е. Най-точно. От сумишките, че е голем, стояка kao balon je ne. Ne delite, vidim tako da. Се извинувам, може да поминеме? Евентуално има биология. А, така. И накрая же. Айде, млади, айде си. Моите по контрола за летане.